Здравейте, приятели! Ето, че настъпи часът на извърче. Започва третата ни среща с вас за месец февруари. Ако искате и днес да бъдем заедно в света на фолклора, то не планирате нищо друго за следващите 30 минути. Подарете ни това време. И ние ще го превърнем в едно истинско музикално приключение. Приключението започва веднага. След това хубаво танцова начало на извърче. Сега следват няколко изпълнения на акордеон. Те са на малките музиканти от средно училище Емилиан Стане в град Велико Търново. Художествен ръководител на формация New G е господин Станимир Демирев. Запознайте се с младите надежди на акордеонното изкуство в България. Thank you.
Това е формация New G в състав Маргарита Мирчева, Валентин Тодоров, Валентин Гавраилов и Цитомир Димитров. Те са ученици от средно училище Милян Станев, Велико Търново. Кога е създадена формацията? Формацията я създавахме в продължение на 3 години. Но първоначално беше дует, после стана трио и накрая стана квартет. Но можем и да я разширим, докато получим акордеон оркестър. Формацията е само акордеонна, но в тази формация има два акордеона, които са система Кравцов, разработена от руския професор Николай Кравцов, който е преподавател в Санкт-Петербургският университет по изкуства. Той е един от водещите акордеонисти в света. Освен като акордеонист, той също работи и усъвършенства акордеонната клавиатура. Тези два акордеона, които имат форма на ромбоидчета, са най-съвършените акордеони, които съществуват в момента в света. На тях свирят много чуждестранни акордеонисти. За наша радост има вече два такива и в България. Това наистина са уникални акордеони. Аз преди малко и на господин Калян Николов му споделих, че децата, които свирят на тези акордеони, не бъркат. Не знам професора как е създал тази клавиатура, но наистина децата не бъркат и свирят със самочувствие и със желание. Искат да продължат да свирят на тези. Са последните по-големи постижения на тези малки акордеонисти? Освен участието си тук в Еврофолк и Балкан Фолк, по-миналата седмица участвахме в националният конкурс за акордеонисти, танцуващи клавиши в град Нови Пазар. Той там е най-силният акордеонен конкурс, който е в България. Там формацията взима също първо място. Също взимахме първо място на друг акордеонен конкурс, който беше през месец март в град Шумен. Няколко думи от Валентин, първия притежател на акордеона Зонта, изобретение на професор Кравцов. Горд ли си? Много. Защо? Осъзнаваш ли какво имаш? Ами, да. Имам един от най-модерните акордеони в България. Изобщо света. Множат ли се успехите, откакто имаш Зонта? Да. Какво изсвири тук на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк? Тук изсвирих 6 детски суити, първа част, танц от Станимир Демирев, изсвирих и шега от неговия учител Георги Митев, пръшки каскад от Евгений Дуган. Всеки ден ли свириш? Да, по 2 часа на ден. Какви са мечтите ти? С какво са свързани?
да отида в Санкт-Петербургския университет и да стана един от студентите на Кравцов. Кога започна да свириш на акордеон? Ами преди 3 години в първи клас започнах. Защо реши да свириш на този инструмент? Ами защото нашата учителка в детската градина свирише на акордеон и мен ми харесва и вкъщи имахме и започнах да наникам нещо. Интересно ли? Да, много. Какви мелодии обичаш да изпълняваш? Ами аз свиря в момента валс и народна песен. Добре, доволна ли си от представянето си тук на сцената? Да, много. Аз се казвам Валентин Димитров Гаврилов от третия клас. А от кой клас започна да свириш? От първи клас. Представи ни акордеона, който държиш. Какво знаеш за него? Ами, знам, че той е много специален и една от най-сложните техники. Създателят е професор Николай Кравцов и много се радвам, че притежавам такъв акордеон. Кога започна да свириш на този акордеон? От този акордеон може би преди, сигурно направих вече една година, откакто свиря на него. И, доволен ли си? Да. Трудно ли е? Ами, първоначално като хванеш акордеона, не е много, много е сложен ден, ама като свикнеш, вече не ти е трудно. Всеки ден ли репетираш? Да, всеки ден. Какъв искаш да станеш? Ами, аз искам да стана велик акордеонист. Как се казваш? Цветомир Димитров. В кой клас си? Шести. А кога започна да се занимаваш с музика? Ми отскоро. Как се случи? Как се отключи интересът ти към този инструмент? Ми свирих и господина ми предложи да
се преместя на акордеон. На какво свираше преди? На синтезатор. Но акордеона сега много повече ми харесва. Пожелавам ти да имаш много успехи с него и да си взел правилното решение. Благодаря. Изпълнението на акордеонистите от Велико Търново следва рубриката Загадка. Нека да си припомним февруарския въпрос. И да видим, познавате ли танцовия фолклор на България? Кой от трите танца е ръченица? Танц номер едно. Танц номер две. Танц номер три. С
След като ви припомнихме загадката за месец февруари, сега е време и да си запишете координатите за връзка с екипа на Изворче. Адресът на Изворче е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. Имейлът на предаването е izvorchetoklomba@abv.bg. Крайният срок за изпращането на отговори е до края на месец февруари. Побързайте, не изпускайте шанса за музикална награда от Изворче! След като неизбежно приближава краят на днешната ни среща, няма какво друго да направим, освен да се разделим с вас. Искаме или не, време е да поставим финала. Ще го направим с хубав народен танц. И с репликите. Довиждане и до скоро. Когато ще се видим отново.